Моля? Който ти е първият крак, къде го може да отпушиш? Спокойно. Пълно съсредоточаване. Повече не дъхне. Моля? Повече не дъхне. Подаваш ли ми го? Не. Снимаш? Да. Хе-хе. Целият риск. Педал. Как треперим, човече, не е истина. Доста приятно усещане. Да, бе. Аз се чудо повишните, гледай как Павло. Добре, отдихнем. Хайде, дай да не се разсеваме. Не, смисъл да не се разсеваме, не че да бързаш. Доста страшничко, дами и господа. Тук горе на платото вече се прехвърлим наляво. А, не стигнахме, бе. Мъкни, бе! Малко по-вляво, бе, той бях толкова дясно. Перал, кажи нещо на любимата на мама и татко. Повече никога няма да правя така. До другия път. Много болен. Дами и господа, ще прекъсваме за реклами, защото тук трябва ръцете да влизат в действие.